Сега, драги, да говорим за няколко думи сходни. Крача, стъпвам, вървя, ходя и първо обаче ще разгледаме седя и стоя. Стоя, не се движа, не мърдам в вертикално положение. Седя, в хоризонтално положение също не се движа. Стоя и седя имат конкретизация и са свързани само с тялото. Докато всички останали думи, които ще разгледаме сега за движението, понякога могат да имат и преносен смисъл за душа, за успех, за място. Крача, стъпвам, вървя и ходя. Значи, вървя, движа си краката или може и душевно към успеха. Тоест, движа се, мърдам някаква част от тялото, но понякога променям положението си вън или вътре в мен. Същото нещо ходя. Ходя е сходно с вървя, но ходенето, ходих, премествам се, движа крачка по крачка, вървя. Обичам да ходя по улиците на града, пътувам, отивам. Вчера ходих до Пловдив, ето тук за място. Аз кого ходих на кино? Намирам се в близко и любовни отношения, ходя до някого. Разпространявам се, минавам от човек на човек. Болестите по хората ходят. Ето приносен смисъл. За нещо на този модел. Ходи ми се някъде. Имам силно желание да отида на някакво място. Ходя по нервите. Ето и приносен смисъл. Ходя гол и бос. Пак приносен смисъл. Ходя като сянка. Тоест, ходенето и вървенето, ето че имат и два приносни смисла. И сега, от тук, за тези движения ще премина и към стъпвам и крача. Стъпването в речника тълковния няма никакво описание. Но стъпването би трябвало да е конкретно свързано с крачките. Тоест, от думата стъпало, че стъпалото на крака конкретно, там където ходиш, т.е. стъпваш по земята. Тоест, стъпването е самото стъпване на стъпалото на земята. То дори може да бъде без да се движиш. Това е интересното за стъпването, докато ходенето, както казваме, вече е конкретно в крачки. Крачката е мерна крачка, разстояние между двата крака, когато се движат. Първа крачка към успеха, обаче може да има и преносен смисъл. Така че, стоенето и седенето винаги имат свързана с тялото, а краченето, стъпването, вървенето и ходенето могат да имат и преносно значение. Но да съм бил полезен с това, надявам се, че ги разкрих малко по-широко тези неща, тъй като смятам, че са важни да разнаем разликите. Благодаря.